И така, здравейте хора! Аз съм Ради от Gameplayer 2000 и това е третия епизод от първи сезон на Need for Speed Underground 2. Съжалявам, че нямаше около 3-4 дни епизод, но просто имах доста работа и нямах време кога да снимам. Но ето, третия епизод. Все още няма харесвания, но се радвам, че на първи епизод имам около 20 на гледания, за което ви благодаря. Надявам се, за тези, които са гледали епизодите, дано да са ви интересни, защото аз ги снимам просто за кеф. Няма за какво много да говорим. Сборът отмина тук и всичко е спокойно, чувам се нормално вече. Ето ме отново с моята Мазда и караме. Из града. Като винаги съм искал да науча името на този град на Need for Speed. Сега ще идем да направим един скок. Така съм го мислил. О, тук доста добър дрифт направих. Сега може и малко по-дълъг епизод да направи, ще видя, 6-7 минути или нещо подобно, не знам. Ще видим. И ето, скока аз не правих да се засиля много, все пак скок си е доста добър и след това малко се блъснах, но няма никакви проблеми и ще се върна след малко. И така отново съм тук. Оп, блъснах се. Извинете за това прекъсване. Продължаваме да караме. Не знам тези, които ме гледат как е при вас, но това в Плевен е огромна жега, просто ще има климатика по цял ден. Извинете, ако чувате шпаркането на клавиатурата. Гледам по-нежно да ги натискам, но все пак. Ще покарам още малко. Няма да чака. Тук си епизода. Тук малко дрифтинг направихме, лупинг. Виждате, много бавно се засилва. Както ужасно. Сме добре. Мисля от следващия епизод да снимам вече състезания. В смисъл, не така си карам свободно да правя състезания. Там имаше преди да си кажа свободно. Ще снимам състезания за по-интересно, защото така карам. Това мръзна. Дрифт. Ако някой се чуди защо карам на сняг или нещо подобно, това е просто един мод, сноу мод, който си изтеглих. Може да го изтеглите и от мундата. Малко около 1 гигабайт или нещо подобно беше. Ами отиваме към летището, но по някакъв различен път. Тук. Ама няма пак стигаме по този път, може да сме летището. И отново дрифт. Получи се.
А пък може и кариера да почнем. Но ще видим. Това ще да качем другия епизод. Може би утре, може би други ден, ще видим. Тук трябваше да свием. Забравих просто, няма нищо, ще свием тук. Може да пуснахме. И дрифт отново. Вече ми мина гърлото и може да говоря на по-висок глас. Тук леки дрифт направихме. И така да върнем назад сега. Тираме. И така, това бях аз, радиота Gameplayer 2000, това беше Need for Speed Underground сезон 1 епизод 3, така че ще се видим скоро. До чуване!